Спомни си за миналото на своя народ. Предците ти са покорили половина Европа. Поставили са на колене византийци, араби, монголци. Спечелили са хиляди битки и са създавали велики империи. А ти какъв си и за какво живееш? Наричаш се българин, наричаш се националист. Гордо слагаш на своя аватар карта на Велика България или лика на Левски. Бачкаш по цял ден като магаре за мизерна заплата, а вечер се прибираш и отваряш поредната бутилка бира, за да се отпуснеш след тежкия работен ден. Заливаш се с алкохол постоянно и говориш големи приказки, но само докато изпрезнееш. Може би все още не си се слял с сивата тълпа робове конформисти. Може би все още някъде в мозъка ти или сърцето ти тлее огън. Може би наистина вярваш в националната идея, но не си истински горд, не си истински господар. Иди до огледалото и погледни отражението. Не ти харесва, неприятно е. Все още ли мислиш, че си горд боец? Затова проливай пот на тренировки, а не в метрото. Кръв на улиците, а не алкохол по кръчмите. Стига си отлагал. Смачкан си. Чувстваш се зле, защото нямаш пари? Не ме разсмивай. Един здрав мъж винаги ще намери начин да направи пари, дори много пари. Стига да има желание и кураж. Левски и Ботев са намирали начини да изкарват пари за движението. Значи и ти ще можеш, стига да искаш. Ако пък си твърде заед с работата си и нямаш време за действия, помогни материално на активистите. Нашата борба не се състои в това да се напиеш, след което да набиеш някой клошар. Говори на хората около теб, отваряй им очите. Но преди да започнеш да просвещаваш другите, първо трябва да просветиш себе си. Чети книги, чети статии, гледай стойностни филми. Никога не приемай за чиста монета нещо, което прочетеш или чуеш. Подлагай всичко на съмнение. Достигай до изводите със собствената си глава. Не оставяй някой друг да мисли вместо теб. Бъди истински горд. Никога не оставяй някой глупак да ти държи тон или да не показва нужното уважение към теб. Уважението се печели с сила. Когато е нужно, раздавай им уроци без да се колебаеш. Има хора, при които словото никога не върши работа. Те имат нужда от възпитание посредством груба сила. Лепи лепенки, раздавай листовки, разлепяй плакати, прави пропаганда по интернет. Търси начини да намериш трибуна във вестници, радиа и телевизии, защото така посланието ти ще стигне до огромен брой хора. Винаги търси нови съмишленици и давай личен пример на околните. Усъвършенствай себе си, издигай се в обществената иерархия. Старай се да си в отлично здраве и да изглеждаш винаги добре. Бори се!